български поет, без който поезията и Пловдив в България, поезията на 90-те години. Това е един много такъв, как да кажа, един много хипохондрично мрачен период. Нямаше да може да бъде до край попълнена тази поетическа картина на 90-те. И това съм и казал в първия момент, когато четох този файл, си казах, че това е един много автентичен прочит, поетически прочит на 90-те, защото той е много мрачен. Това е една мрачна поезия, това е една дарк поезия, използваме английския. Това е една поезия, която разчита света през мрака, а не през светлината. И честно казано, аз не виждам автентичен начин да се разчете поетическа 90-те години на България през светлината. Това би било за мен фалш. Може би има такива опити, но аз не съм ги срещал или те може би не са били сполучливи. Това беше първото ми впечатление от този файл, който аз го получих първо на компютъра, след това помолих и за разпечатка. Защо помолих за разпечатка? От думата отваря друга. Защото файлът беше много объркан. Той е събиран, вероятно, даже не е събиран хронологически поред на написването на нещата, просто както са попадали и както са си струпали. И съответно имаше стихове, които са от различен регистър поетически, от различен диапазон. Някои са сатирични, други са носталгични. Някои са иронични, други са тотално мрачни. И затова на мен трябваше време да осмисля кое е всъщност сърцевината на тази поезия, която е несъмнено много сила. Вие чухте няколко неща. Аз не знам кой е правил подборката, но има още по-добри неща в това. Това съм абсолютно убеден. Как да стигнем до така, че когато авторът го няма, да му дадем адекватен тон? Тоест, адекватна книга, която да го представи. Той вече не може да ни каже, с това се съгласявам, с това не се съгласявам. Той даже няма право да каже, тези стихове не искам да ги включвате. Тези искам пък да са отпред или отзад. Много деликатен проблем и това мисля, че го бях споделил тогава с вас. Още по-деликатният проблем е как да се редактира. Защото вие знаете, че при живи автори, те работят с редактори. И редакторът предлага свои корекции на някакви неща, но се допитва до автора в последна сметка. Тук няма до кой да се допитваш. Допитваш се до Бог или както си усетил самия автор. И всъщност до какво се допитвам? Такъв случай аз на този... Три нощи не спах добре, между другото, когато прочетах този ръкопис. Да, също го споделих с вас още тогава, така че не ви заблуждавам. Точно поради тези знания, сега как да постъпя? Виждам, че те са писани буквално на листчета. Не са редактирани. То си личи как просто на мига. Нещо избликва на мига. Има нужда някъде да се редактира. Обаче как да постъпиш, като не можеш да се допиташ до автора? Искаш да го направиш така, че да изглежда много, много добре и като подредба вътре. И така, три нощи не можах да спа добре. Иначе редакцията отне много по-дълго време, но точно поради тези съмнения дали пък не нарушавам нещо. Било в подредба, било в начупване на редове някъде и така нататък. Иначе като думи няма смисъл. Като образ, като метафори и така нататък, това си е автентичният поет. Обаче, понеже тук има доста поети, всички други, вероятно, освен че сте приятели на автора, който ни гледа от някъде, за какво си пише поезия? Аз бих... Този въпрос аз представям много книги. И много мои книги са представени, но този въпрос не си го задавам често. Този въпрос обаче си го зададах при този
четейки този, този файл, защото то не беше и ръкопис, то беше буквално наситно състояние на поезия. Така, бликаща, това е все едно, един водопад пада и трябва някъде да му намериш коя река да, да потече. За какво си пише поезия? Смисъл, какъв е смисъл да си пише поезия? Как си пише? Кога се пише поезията? Тези въпроси са... ме предизвика този ръкопис на Сашо да, да мисли на тях и да си търся отговори. И, както ви казах, това е една мрачна поезия, поезия, която е на ръба на живота и смъртта, която от едната ръка те дърпа смъртта, от другата още стоиш долу в живота. Та е една граница, в която те всичките стихове вътре в тази книга са гранични стихове. Точно между живота и смъртта. А всъщност поезията не е нужно да умираш, за да я пишеш. Обаче поезия си мисля, че се пише заради мига, за да се спаси мига. Който от вас е, се е пробвал да пише поезия, съм сигурен, че няма да може да напише един текст. Този миг и след няколко дни или след 5 години по същия начин. Той вече може да бъде съвсем друго стихотворение, но не може да бъде също стихотворение. Тоест поезията е спасение на мига. Дали това е спасение на целия живот, това е друг въпрос. Това може би зависи от значимостта на текстове. Спас даде пример с най-великата за мен поетеса световна, Емили Дикинсън. Тя между другото действително е автор на 1800 стихотворения, които 800 са пълен буклук, но 1000 са световен връх. 1000. 1000 стихотворения световен връх, това е повече от Шекспир сонети. И те наистина са открити постмортем. Сега, този паралел, разбира се, е само така хипотетичен. Не говорим, че тук става въпрос за български Емили Дикинсън, но примерът е точно това, пред който аз изтъписах. Защото авторът, писател, поет, ако щете и журналист, историк или какъвто и да било, има нужда от изява. Той пише нещо и съответно иска да го публикува, т.е. да го сподели, ако счита, че е добро. Че е добро. Тук обаче има точно обратния феномен, който е феноменът на Емили Дикинсън. Пишеш нещо без никаква идея да го публикуваш. Без никаква идея дали е добро или дали ще бъде четено. За какво го правиш? Ето това е другият голям въпрос на поезия, на голямото изкуство. За какво го правиш? Правиш го единствено за мига, който си живял. Защото този миг няма да съществува. Тези 1800 мигове на Емили Дикинсън или тези колко са 80 или 100 стихотворения тук нямаше да съществува. Може би има и още много от него, не знам. Те са спасени мигове. И това е мигът на завръщането. То нямаше да се случи без хората, без част от хората, може би, или може би всички вас, които сте тук, ако не бяха изровени тези тетрадки, тези лищчета, не бяха събрани и не бяха попаднали на Спас, примерно, в случая, да ме потърси, да търсим издател и да постъпим, да стигнем до ръкопис. Това е наистина феномен. За първи път със сигурност, това ви го гарантирам, се случва в Пловдив. Мисля, че и в България не се е случвало. Поне аз нямам, смея да твърдя, че познавам българска литература. Мисля, че и в България не се е случвало, говоря не за последните 30 години. Мисля, че не се е случвало въобще във българството, във възраждането на сам. В смисъл, автор, който не е издавал, автор, който е писал за краткия си живот, не малко, даже бих казал доста интензивно. И изведнъж се появява 15 години, нали, след като не е след нас, възкръсва. И това е чудото на поезията, това е чудото на писания текст. Е и щастието да бъде открит. Защото може да ни бъде. Може да бъде загубен. И никой от нас нямаше да знае, че има такъв великолепен поет. Дори да си го спомним, аз пак ви казвам, аз смътно си го спомням. Срещал съм се, сядал съм на маса, говорили сме, но смътно това са били толкова години са минали. От 90-те началото до сега
30 години. И фактически ние го възстановяваме. Ние възстановяваме цялата си памет за този човек, буквално, чрез текстовете му, които са останали в тази книжка. Затова аз искам искрено да ви благодаря. Даже аз няма да чета тогава това, което съм написал. Спас може да го публикува утре. За да не ви отличава, понеже може би ще има и други, които ще говорят. Просто действително се чувствам много емоционално и затова реших да говоря, а не да чета. И да стана на крака, защото това действително е събитие. Литературно събитие е това. И който прочете тази книга, съм сигурен, че ще чете много. Или поне много от текстовете ще ги чете повторно, потретно и така. Ами благодаря ви.